Voca Academy е платформа за личностна трансформация и постигане на кариерни и бизнес цели. Как се случва това и защо платформата е много по-различна от всички други платформи за обучително съдържание? Това не е просто теория. Идеята на всяко едно обучение е да направиш диагностика, да разбереш къде се намираш и кои са слепите петна в твоето развитие. След това да имаш задачи, които са подредени спрямо твоя ритъм на учене и които ти помагат да интегрираш в ежедневието си нови поведения, нов начин на мислене и нов начин на усещане, така че да постигнеш резултати. Имаш работна тетрадка, в която можеш да планираш кога и как да практикуваш, за да може да имаш тези нови поведения. Имаш и медитации и визуализации, които ти помагат да достигнеш до ново емоционално и ментално ниво. На практика до ново ниво на съзнание. Не на последно място, имаш възможност да направиш личен проект и да получиш сертификат за постигнати умения. Имаш още два много важни елемента. Задачи, които имат в себе си арт-терапия, за да може да включиме както съзнателната, така и несъзнателната част от нас и да постигнем устойчив резултат. Имаш и бонус секции към всяко едно обучение. Маратон, така че на края на обучението интензивно да започнеш да прилагаш ден след ден наученото и буквално да промениш поведението си и начина си на мислене и усещане.